Приказка за Лилия Дългокоска. Имало едно време в царство, където реките шепнели тайни, а гарвените знаели повече от съветниците на краля. Живела девойка на име Лилия Дългокоска. Тя имала коса толкова дълга, че можела да я сплете на въже, да върша с нея 3 чувала картофи и веднъж дори спасила магаря, паднала в кладенец. Лилия живеела в висока камена кула насред гората. Не била затворница. Просто Леля и старата билкарка Бистра вярвала, че в гората има твърде много вълци, твърде много клюки и твърде малко разум. Тук ще си мина сигурно, а ако ти стане самотно, говори с козата, казала Бистра. Козата се казвала Славка и била убедена, че е по-умна от повечето хора и, честно казано, имала право. Но също така давала съвети. Казвам ти, ако този принц дойде, не му пускай косата веднага, нека се потруди. Един ден край кулата минал принц на име Добромир III, който бил много учтив, доста добросърдечен и трагично непохватен. Като видял кулата, извикал: „О, девойко, как се стига горе?“ Лилия спуснала косата си. Принцът започнал да се катери, след което се завъртял като чувал с брашно и паднал право в копривата. Опади се Славка. Класика! Лилия се засмяла, но не се отказала. Вместо да го кара пак да се катери, тя сплела косата си на здрава плитка с възли като стъпала. Вторият опит бил по-успешен. Принцът стигнал горе, целият отраскан, но усмихнат. „Ти си най-смелата девойка, която съм срещал“, казал той. „А ти си първият, който оцеля след първият опит“, отвърнала тя. Когато Леля Бистра се върнала и видяла принца в кулата, първо се намръщила, а после го нарекла да насече дърва, да донесе вода, да издои козата, което се оказало най-опасното изпитание. След това въздъхнала. „Добре, щом оцеля след Славка, значи ставаш.“ Лилия не отишла в замък. Принцът не станал герой от песни. Вместо това, те построили малка къща до гората. Лелята отглеждала билки. Лилия учила децата да четат, а Славка станала легенда. Казват, че и до днес, ако минеш покрай старата кула, ще чуеш едно тихо „ми“. По-добър беше вторият.